И здравейте, хора! Това е кандидатурата, част 2. И понеже първата не беше достатъчна, Онера каза, че това е просто малко, не е достатъчно. И аз реших да подобря, да направя още някои работи. И сега ще ви покажа. Вижте, това е село и там има още едно. Ето там. Добре, това е съществената част. Басейна съм го показвал. Още първата. Тук има лампи. Това е новата къща. Направих втория етаж. Сега ще ви покажа. Тук по първия нищо не съм правил. Мисля, същото си е. Ето, същото. Тук направих стълби само. Качваме се. Малко е трудно да не падне, ще макар. Така, тук симетрично. Симетрик. Тук нещо като телевизор. Диванче, телевизор. Тук гои, тук нещо като цвете. Даже може тук да сложа сега и кактус. Може да стане яко. Тук лампи, защото знаете ли колко тъмно става през нощта. Ето сега ще ви покажа, след се стъмни. Тук не мога да сложа трапдор. Добре. Това е по къщата. Сега ще ви покажа това. Новите неща. Сега. Опа, ти какво правиш тук? Така. Тук също има лампи и това е път. Път. И отиваме в кемпфайера ми. Ето. Тук сядаш и се такаш. Може тук да се прибавят още работи, като например тук да направя масичка, от другата страна още едно диванче. Но за това да, всъщност ще го направя. Сега ще спра клипа и ще ви покажа как ще се. Пак съм тук, завърших масичките. Пробвах и с такова, чакайте, малко по-модерно. Пробвах и с... Пробвах и с пистани. Но беше смисъл, пистаните излизаха много ето така до тук и беше нереалистично, примерно. Не беше като маса, а беше като някакво, не знам какво. И ето сега се връщам, че ми пише по скайп. Пак съм тук, някой ми пише по скайп. Му казах, че снимам клип. Така. И сега последната част, новостите. После ще отговоря. Чествам. Малко чествам. Ето. Честове, крафтинг тейбъл, лампи, тук пак честове, още крафтинг тейбъли и още честове. Да, симетрично е. Мислите. Само ето тук. Ето тук не, да. Ето. Само ето тук не. Ето тук. Иначе тук. Тук, ако сложа нещо, ще да стане грозно. И така. Благи, защото ми звънат тук. Еми хора, това беше кандидатурата. Вече ако не му хареса и това, или ако е пак малко, не знам какво трябва да направя. Благодаря за гледането и чао!